кашлица, хрема, отит. Мили родители, омръзнали ви да се въртите в този омагьосан кръг? Една седмица на градина или училище и 2 седмици в къщи. Знайте, че има решение и това е просто профилактиката. Казвам ви го, защото ние в къщи вече минахме по този път и благодарение на продуктите на Aquasource успяхме да излезем от тази порочна въртележка. Преди да ги започнем, моите деца се редуваха да боледуват и почти цяла зима се изкараха в къщи. Когато се наложи да направим 2 парацентези на сина ми, и то през 3 месеца, и особено когато след втората парацентеза се наложи да му слагат венозно 2 антибиотика и да му дадат трети за през устата, тогава просто си казах, стига, не може да продължаваме повече така и трябва да намеря друго решение. И започнах да търся варианти. Така се запознах се всъщност с продуктите на Aquasource и започнах да ги давам и на двете си деца. След 6-тия месец, познайте, вече имах видими резултати. Започнаха да боледуват по-малко, а дори и да имаха хрема, кашлица, даже и болки в ушите, всичко минаваше наистина по-бързо и без никакви усложнения. Мили хора, не чакайте да се разболеят децата ви, за да предприемете някакви мерки. Започнете с профилактиката си сега, за да се радвате на живота, без да ви се свива сърцето всеки път, когато някой вкъщи кихне. Аз съм Таня и ще се радвам да ви бъда полезна. За да се свържете с мен, просто ми пишете в коментарите.